Здравейте! Германският национален отбор се провали в първото издание на Лигата на нациите и в следващото, ако изобщо има такова, ще бъде в по-долната дивизия. Очевидно е, че процеса на обновение на тима след катастрофата на световното първенство през тази година върви трудно, въпреки че в последния двубой срещу Русия германците показаха добра игра и с куп млади и много талантливи футболисти доказват, че отново ще бъдат такъв фактор, какъвто винаги са били в световния футбол. Сега за тях предстои един матч за престиж срещу изконен съперник, какъвто е Холандия. Холандците винаги са твърдели, че победата на Германия е по-сладка дори от секса и ще бъдат пределно мобилизирани, но истината е, че те имат необходимост просто от една точка, за да изпреварят световния шампион Франция и да спечелят тази група. Холандия с качествата, които показва в последните матчове, без никакво съмнение, изключително силен отбор, но аз бих се доверил на Йоаким Льов, който в последната пресконференция заяви, че бъдещето е много сериозно пред отбора на Германия и той се надява, че тима ще спечели срещу холандците. Затова и ви предлагам в тази среща да играете единица за коефициент 1,9. Победа за бившия световен шампион Германия.